Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно първо гласуване на Законопроекта за хазарта. Вносители Христо Расташки и група народни представители. Въпросът е политически. Въпросът е принципен. Въпросът е държавата как иска да управлява хазартния сектор. От една страна е частния хазарт с няколко милиарда печалба, унищожавайки българските семейства, повече от алкохола и наркотиците със сигурност. От другата страна е Български спортен тотализатор. Държавно дружество, десетилетия източвано, държано в мимикрия, с слаб персонал, с стари програми софтуерни, с малко игри, който трябва да стане монополист. Ние трябва да изберем един път. Искаме ли държавата да се превръща в Лас Вегас или искаме правила? Този законопроект е само знак какво смята Меч да прави, ако участва в управление някога в България. Пълно ограничаване на хазарта, нови правила, силен български спортен тотализатор, числовите игри на Тото 2, история, а не манекенки по сутиени, през 10 метра билборди и 15 годишни да играят от сутрин до вечер онлайн. Аргументите: не печеля достатъчно тотализатора. Как да печели след майката на Делян Пеевски? Как да печели след гербаджийското управление тотализатора? Аз го заварих унищожен. Централната компютърна система, правена от Божков преди 15 години, едвам се крепи в момента. Как да печели, като частните оператори откраднаха всички добри служители? Така че ние трябва да се замислим. Въобще ще развива ли България хазарт в такъв мащаб, какъвто сега, или не? Право на държавата. Тотализаторът трябва да бъде силен, български, а не приватизиран от осмиците на Бойко Борисов. Има ли някой, който не знае коя е фирмата хазартната на Бойко Борисов? Няма. Има ли някой, който не знае зависимостите на Уинбет с Пеевски? Няма. Весела Лечева, президента, с нея ли ще управлява Румен Радев? Така че замислете се, колеги, това не е най-добрият законопроект, не е най-безспорният законопроект, но той показва намерение. Или ограничаваме хазарта и въвеждаме строги правила, или държавата прибира огромните приходи от тази дейност в какъвто и обем да го развива, или от 15 годишни ще регистрират фалшиви профили. Уинбет, Фбет, Инбет, Задбет, всички ще бъдат милиардери, а тотализатора щял да прави 70 милиона. И това не е вярно. Кажете на глупавия си министър на спорта, че тотализатора прави много повече от 70 милиона, защото издържа и спортното министерство, и културата по ред определен в закона, който той не познава. Защото този министър Мюре, сложен там на спорта, за да откраднат каквото е останало като спортна инфраструктура, за да завлечат хазарта, че те при мен идваха да ме молят да правят приватизация на хазарта и аз отказах. Но намериха година и половина, 2 години, 3 години по-късно как да се опитат да си го направят. Сега протестите ги спряха. Надявам се и този дебат да разберат, че са сбъркали и че този, на който са го обещали, няма да го получи. Защото ето господин Шопов от Възраждане систематично и целенасочено, още като бях министър, се изказва против развитието на хазарта в България. Така беше. Така че има хора, които помнят. Надявам се ППДБ да гласувате против. Господин Цонев, помните ли 22 година, когато 800 пункта щяха да затворят на тотализатора? Аз бях министър в оставка и се появихме в Народно събрание с законопроект за спасението на тези 800 пункта. Вие на косъм се опитахте да го оспорите. Добре, че някой ви, Каримански май ви посъветва от Има такъв народ. Така че вашата роля в момента да го депозирате този опит през бюджета да откраднете тотото е неморално. Да знаете. Тотото, интересът към него е заради пунктовете, заради монопола над лотарийните игри. Някой иска да си направи новата лотария на Божков. Ние знаем кой е този някой. Някой иска 800 пункта, някой иска да вкара ротативки и машинки в пунктовете, да изгонят нормалните хора, Тото 649 и 642 да затвори и да има само измама. Благодаря ви. Заповядайте, господин Шопов. Господин Веселински, Вие казахте, че състоянието, до което сме докарани сега по отношение на хазарта, е заради ГЕРБ и ДПС. Как мислите, че ще гласуват ППДБ по този законопроект? Защото когато ние внесохме
промени в Закона за хазарта преди 2 години, те гласуваха въздържал се. Как мислите, че ще гласуват ПП-ДБ? Ще гласуват ли заедно с ГЕРБ и ДПС? Има ли други реплики? Заповядайте, господин Веселински, за дуплика. Благодаря за адекватната реплика, господин Шопов. Как ще гласуват Продължаваме Промяната и Демократична България, ще стане ясно след малко. Аз искрено се надявам всичко, което се случва тук, в 51-то Народно събрание, да не е само някаква маска, театър, протести срещу ГЕРБ и ДПС, БСП и ИТН и тяхното управление от страна на ПП-ДБ, а наистина да бъде заявка за един бъдещ фронт срещу Борисов и Пеевски и управление на България без ГЕРБ и ДПС. Ако Продължаваме Промяната и Демократична България се скрият и този път, не бъдат в зала, гласуват въздържал се или против, то това ще бъде ясен знак за всички български граждани кой с какви мисли и позиции влиза за следващо евентуално управление. Мисля, че е време да се сложи край на сглобките, заварките и всички измами, които се случват в българската политика. И това гласуване ще бъде един тест и за ПП-ДБ. Благодаря ви. Поставям на първо гласуване на Законопроект за хазарта номер 51-554-01-117, внесен от Христо Расташки и група народни представители на 17 юни 2025 година. Моля, режим на гласуване. Успяха ли всички народни представители да гласуват? Успяха ли всички да гласуват? Прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 168 народни представители, за 56, против 15, въздържали се 97. Предложението не е прието. Заповядайте, господин Расташки, за прегласуване. Колеги, премислете вашата позиция. Колегите, които гласуваха против, цялата държава ви гледа в момента. Нека да ограничим хазарта. А колегите, които гласуваха за от ПП-ДБ, аз съм щастлив, че подкрепят, но къде е остатъка от групата ви? Вие сте само няколко души тук. Говориме за нещо сериозно, говорим за Закона за хазарта. И нещо друго искам да вметна. Господин Василев каза, че се извинява на прежде споменатия глупак. Благодаря.
Ще се направя, че не съм чул нищо. Че ако трябва да се наказваме, трябва да наказваме много хора. Сега, направена е процедура за прегласуване. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването и обявете резултата. Гласували 168 народни представители, за 58, против 14, въздържали се 96. Предложението не е прието. С това изчерпахме и тази точка от дневния ред.